го имаме в нашето национално самосъзнание, обаче то стои някакси абстрактно. За мен се случи наяве преди, сега съм на 48, бях на 21 години, когато срещнах Владко Щолев. Бях студент първа година по кинотелевизионна режисура. И камъкът се пропуква, за да стане пясък за нов Хорасан. Архитектът свири сезоните и катастрофите на вековете. Революция техническа, затова